ЗДР, днеска правим... И аз не знам какво правим днеска. Взема ми една такава с вода, газирана, малко бира на здраве и това шейк и той сироп от ягода и малина. Така. Отваряме тази чаша. Чаша, нали? Наливаме и той. Оп, чакай стига. Така, сега наливаме и така опа. Опръскама. Наливай. Още малко. Така. Отваряме. И наливаме малко бира. Готово. О, на баща на мотора. А не. Опа. Сега можем да шейким. А то всичко потече, бе! Да му... Ау! Сега да пробваме. Малко така става. Бам, колко пяна има. Малко е така остра. Съвсем миничко. Оп. Готово и сега ще го объркаме. Този път с вилица ще се състои и става Андибумаков. Quebrar ele, filho. Não. Рецептата я видяхте. Бира на здраве задължително. Намерите точно е тая вода. Сега ще направя една снимка. Така, готово. Има снимка. И сироп ягода. Е такъв сироп. Не знам какво пише. Объркал съм за нея малина. Такъв сироп трябва да е такъв. Много съм зле. Както е. И вземате една такава шейк чаша. Задължително шейк чаша. И слагате всичко подред. Първо слагате сироп или водата. После слагате сироп. Значи вижте сега. Първо слагате водата. Първи вариант слагате първо водата, после сиропа, после бирата. Втори вариант първо сиропа, после водата и после бирата. Трети вариант първо бирата, водата и трети е той. Да. Трябва хубаво да са решейки. И тази пянка. Оп. Трябва пяната да капи, не да тече. Просто тя цялата капна. Ой, всичко го изводих. Оп. Готово. Както да се каже, обяд за 20 лева. Оп. Оп. Добра работа. Да. Чао. И коста, гайс, спрях го на пауза. И сега. Обяд за 4 лева. 3 и... Да, точно 3. Не, 2,80.
И хляб за 1,20. И чейкчето за 5,60. Сметайте го в коментарите. Мързам в момента да смятам. Много вкусно е! Пура баси хляба не мога да отворя. 2 филийки. Такос. На 2 по едно. Че мирише вкусно. Ама тото и са къса майка му стара. Тя са къса, буклук. Не, много стига. Опа, крадец. В беглец. Още един беглец. И няма нищо. Добре, чао.